2018 направихме един малък опит в едно голямо поле. Напръскахме по време на изкласяване на пшеницата, когато вкарвахме съответния и фунгицид. Напръскахме 150 декара пшеница с 150 мл. Екстра Форс. И разбира се, за всички земеделци, за мен самия и за всички останали колеги, най-важното е какъв ще бъде резултата по време на прибиране на реколтата, защото нали, всяка една инвестиция в препарати, торове, очакваме после да се отблагодари с повишаване на добива. Направихме много коректни контроли, ожънахме ги с това, което е напръскано и това, което не е третирано. Резултата на кантара показа плюс 45 кг в добива в полза на напръсканата пшеница с екстрафор. Това е един от малкото листни торове, които на мен до сега ми е дал някакъв пръс.